Спри за миг, искам да се помоля за теб. Това, че гледаш това видео, не е случайност. Бог иска да чуеш тези думи днес. Господи, благодаря Ти, че накара човека, който гледа това видео, да спре и да чуе молитвата. Господи, прости мен и целия мир от тези, които са били преди мен, в мен и чрез мен продължават. Очисти ме от греховете на младостта ми, от днешните ми постъпки и от вредата, която съм нанесъл на другите. Моля Те, Господи, снеми проклятията, бремето и наказанието от душата ми и от душите на тези, които съм наранил. Помогни ми да възстановя разрушеното и да вървя по Твоя път без страх. Ти знаеш, че съм несъвършен, но Ти си моята надежда и моето спасение. Благодаря Ти за Твоята милост и обещавам да споделя тази молитва с тези, които обичам. Напиши Амин и Божието спасение ще дойде при теб и твоето семейство.